Вземете 3% отстъпка от ARDES.BG с промокод PROMO3. Дами и господа, добре дошли в ултимативното технологично шоу. Днес ще се потопим дълбоко в чисто новия 65-инчов Samsung OLED TV S90 и 5D от 2024 година. Технологично чудо, което преосмисля домашното забавление. Пригответе се, защото този телевизор има всичко. Време е да се развълнуваме. Революционна OLED технология на дисплея. OLED технология. Перфектно черно, блестящо бяло и цветове, валидирани от Pantone за най-точното цветопредаване на пазара. Независимо дали гледате ярко-червения залез или безкрайната тъмнина на звездното небе, ще го видите точно както е било замислено. OLED HDR Pro. Високият динамичен обхват на Samsung осигурява безкрайни нива на яркост с прецизен контраст, разкривайки спиращи дъха детайли във всеки кадър. Очаквайте дълбоки сенки и ярки акценти по целия екран. Real Depth Enhancer. Тази AI-управлявана функция обработва съдържанието така, както го възприемат очите ви, създавайки завладяващи тридимензионални сцени чрез подобряване на контраста на преден план за реалистична визия. Актуална цена към днешна дата може да проверите в нашия сайт ITnews.bg, като последвате линка в описанието на видеото. Мощна обработка, която се усеща Enco4 iGen 2 процесор. Мозъкът зад красотата. Този авангарден процесор използва 20 AI задвижвани мрежи, за да подобри всеки аспект на вашето изживяване. Той поддържа 4K AI Upscaling, превръща по-старо HD или дори SD съдържание в кристално чиста 4K резолюция. Dolby Atmos – интеграция за впечатляващ и спълващ стаята звук. Интуитивен Samsung Smart Hub за безпроблемна навигация между приложения, игри и съдържание. Гейминг, какъвто не сте изпитвали досега, Motion Accelerator 140 и 4 Hz. Играйте на максимални скорости. С ултрагладка честота на опресняване от 140 и 4 Hz получавате плавни визуализации без забавяне, размазване или накъсване. Перфектен за конкурентен гейминг и високоскоростен екшън. AI Auto Game Mode. Телевизорът разпознава игрите ви и автоматично настройва картината, намалявайки времето за конфигуриране. Вие играете, Samsung се грижи за останалото. VRR и ILLM съвместимост. С променлива честота на опресняване. VRR и автоматичен нисък латентен режим. ILLM. Вашият телевизор се синхронизира идеално с хардуера за плавно, непрекъснато представяне. Антирефлексна технология и адаптивност към всяка среда OLED Glare Free технология. Независимо дали сте в светла дневна или уютно домашно кино, антирефлексният екран минимизира отблясъците и разсейванията. Забравете за накланяне на екрана или затъмняване на стаята, гледайте от всеки ъгъл без проблеми. AI Energy Mode. Интелигентни сензори и обработка регулират яркостта според осветлението в стаята, намалявайки енергийната консумация без компромис с качеството на картината. Звук, който следва действието Dolby Atmos. Потапящ тридимензионален звук, който ви поставя в центъра на събитията. От експлозии и шепот до шумни градски улици. Object Tracking Sound Plus. Тази AI задвижвана аудиосистема анализира движението на екрана и синхронизира звука с действието, така че летяща кола ще изглежда сякаш наистина преминава покрай вас. По-умно забавление с Samsung Tizen OS. Най-добрата платформа за смарт телевизори. Поточно предавайте любимите си приложения като Netflix, Disney+, или YouTube с лекота. Искате нещо ново? С Samsung TV Plus имате достъп до 2700+, безплатни канала за новини, спорт, филми и още много. AI Customization Mode. Картината се оптимизира спрямо съдържанието, спорт, игри или хорър филми. Просто се облегнете и се насладете, докато AI върши тежката работа.
Професионално калибриран за съвършенство експертна калибрация. Всеки S95D се калибрира от експерти на Samsung още във фабриката, за да гарантира точни, индустриално стандартни цветове директно от кутията. 4K Ultra HD резолюция. В комбинация с Eye Upscaling ще се радвате на ултрадетайлна картина, независимо от източника. Готов за бъдещето HDMI 2.1 портове. Подгответе се за бъдещето с поддръжка на 4K при 100 и 20 Hz, ERC и следващо поколение конзоли като PS5 и Xbox Series X. Wi-Fi 6 и Bluetooth 5.2. По-бърза връзка за стриминг, гейминг и свързване с саундбарове, дистанционни и други устройства. Тънък дизайн. Минималистичният, ултратънък корпус гарантира, че S95D се вписва перфектно във всеки модерен интериор. Накратко, Samsung OLED S910 от 2024 година е върхът на телевизионната технология. Независимо дали стримвате, играете или гледате любимите си сериали, този телевизор предоставя изживяване, което просто спира дъха. Не забравяйте да последвате канала ни. До скоро!